Здравейте, мили деца от 4-ти В клас! Здравей, Алекс, Ивчо, Бори и всички останали, които желаете да правим красиви неща в часовете по изобразително изкуство и след часовете. Измислила съм една нова идея, която направи дъщеря ми, с една лисица, която е много подходяща за коледен подарък на майките. Моля това видео да не се разпространява сред родителите, защото ще бъде изненада. Много сладка лисичка на цветен картон, акварелен е картона, с едни бои в тубички. И как се получава този ефект ще ви покажа. С ето такива бои, които ще донеса на училище, за да ги използваме. Можем направо да си ги купим, да имаме един комплект купени, за да можем да ги ползваме и да оканваме лисицата. Лисицата е залепена, Алекс, не се притеснявай, няма да ти карам да я рисуваш. Просто трябва хубаво да я отсветиш. Отгоре ще я направим с едни бои в бурканчета. Сега ще ви покажа. И с плоска четка. Ето, това са боичките в бурканчета. Продават ги в Пепко. 5 лева струват всичките бурканчета. Може да си купите такива бои, защото са много хубави и стават много хубави рисунки с тях. Вижте колко са цветни. Тук още не са изсъхнали и са мокри, затова няма да го надигам много, да може да изсъхне. Но тези са по-скъпи на Примото, целият комплект струваше около 20 лева. Но тези в тези бурканчета струват 5 лева. Който иска може да си ги закупи. Казвам, който иска. Не е задължително. Просто ви показвам идеята, която можем да направим нещо много интересно, много нестандартно за Коледа. Лисица. Коледна лисица. Можем да изложим и брокат, но броката най-накрая, ето тук съм показала. Има такъв брокат, който е в тубичка брокат. Това е бебешки брокат. Купих го 5 броката за 3-4 лева от Пепкото. Пак аз всичко се взимам от Пепко, само искам да ви покажа броката. Ето тук ще капна на това, на шапката. Е примерно нещо такова, само че отгоре трябва да има, отгоре трябва да се залепи така хубаво. Сега отдолу ще го подлепиме. Обаче, ето Алекс, виж, и аз имам кърпички. Нали? Надигаш го това и го залепваш хубаво, защото иначе не се получава работата. Слагаш му лепило, така, чакаш го за изсъхне и го правиш отгоре. Да. Добре, това исках да ви покажа. Хубав ден ви желая. Много е ветровито, много е студено. Обличайте се, ако излизате навън. Вятъра е направо ураганен. Обичам ви, чао!